Четвърти ден. Един и същи въпрос търси отговор. Кой е отговорен за инцидента с убитото отток на улицата Дете? От проверката на столичната община днес излизат още по-скандални факти около случая. Заваляха и сигнали на граждани за места с търчащи жици и необезопасени кабели. Институции уверяват, че ще проверяват всички шахти и контролът вече ще бъде друг. Как беше до сега обаче? Започваме. Проверката на столична община по случая с убитото отток момче показа, ЧЕС е захранила сток незаконен павилион по силата на една бележка. Такова чудо в закона за устройство на територията няма. Служебна бележка се приравнява на билет за баня. Бележката е издадена от община Триадица, която е трябвало, но не е премахнала и павилиони. Числата на епидемията пак тръгнаха нагоре. Здравният министър не е доволен от темпа на вакцинация, критикува поведението на личните лекари, които препоръчват на пациентите си да не се имунизират. Къщата в село Задунаевка, където е живял и работил Христо Ботев, вече е собственост на българската държава. Как стана това и кой стои зад тази инициатива? Къде е дубайската принцеса Латифа? Аз съм заложник. Тази вила е превърната в затвор. Латифа твърди, че е затворена от баща си и се страхува за живота си. Светът търси как да я спаси. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. Аз съм Спас Кюсев. Оголеният кабел, който уби 16-годишно момче на столичния булевард Гешов, се оказа свързан с мрежата на ЧЕС на базата на служебна бележка, подписана от архитекта на община Триадица, но след запетайка и без документ за въвеждане на обект в експлоатация. Кабелът води до обект павилион на територията на болница Свети Иван Рилски, който има договор с болницата, но на практика е незаконен. И той, както и останалите 4 павилиона в района, отдавна е трябвало да бъдат отстранени. Всичко това са констатации на столичната община, които днес бяха изнесени от кмета Йорданка Фандъкова. Николай Минков търси истината по казуса днес. Добър вечер, Ники. Днес всички излизат с изявления, с декларации, с позиции. И какво точно става ясно от тях? Добър вечер, колеги. В разпоредената от кмета на София проверка веднага след трагичния инцидент са участвали електроинженери, експерти по незаконно строителство, по контрол на трафика, поискано е обяснение от ЧЕС електроразпределение. Йорданка Фърдъкова заяви, че цялата събрана информация по случая ще бъде предадена на прокуратурата. А какво откриха експертите, разследвайки фактите и обстоятелствата около смъртта на 16-годишното момче? Вижте. Неизвестно за сега лице е прокарало кабел от светофарната шахта по пешеходния парапет до незаконен павилион в двора на болница Свети Иван Рилски без разрешителни и в разрез всякакви изисквания за безопасност, заяви кметът на столицата. Този кабел е поставен напълно незаконно, той е прокаран напълно незаконно, но за обекта има сключен договор с ЧЕС на база на една хвърчаща бележка. Тази бележка е издадена през 2011 година с запетайка от главния архитект на район Триадица. ЧЕС е извършил присъединяване към електропреносната мрежа без два задължителни документа за въвеждане в експлоатация на съоръженията и на обекта, заяви главния архитект. Такова чудо в закона за устройство на територията няма. Служебна бележка се приравнява на билет за баня. Виновен е този, който е позволил да се пусне обект без въвеждане в експлоатация да бъде електрозахранен. Втория виновник е физическия извършител, който е положил кабела незаконно в тръбоканалната мрежа на светофара и съответно е позволил да се получи този нелеп инцидент. През юли 2019 в същата шахта са открити и премахнати незаконни кабели, които са водили към павилионите в района. Последната проверка е в края на 2020. Няма абсолютно никакво, нито едно искане в района за преминаване през шахта, използване на канална мрежа или нещо друго от страна на ЧЕС или от страна на частен инвеститор.
Кметът на София заяви, че ще се монтират датчици на 4000 шахти, за да се предотврати незаконното проникване в тях. Главният архитект обясни, че от 2018 в район Триадица знаят, че двата павилиона в двора на болницата са незаконни и не са премахнати, въпреки че има процедура по тяхното отстраняване. Опасният усукан кабел е захранвал един от тях, съобщи вчера прокуратурата. За административно наказание ще бъдат предложени тези лица, които не са свършили работа. От болница Свети Иван Рилски отказаха всякакъв коментар, докато не приключи разследването. В късния следобед от ЧЕЗ електроразпределение излязоха със своя позиция по случая. Някои от по-важните акценти в нея. Според дружеството, споменатата няколко пъти служебна бележка представлява официален документ, издаден от столичната община район Триадица с подпис и с печат. А парафирането му със запета означава, че документът е подписан от упълномощено лице, което представлява институцията, а печатът го потвърждава. От ЕРП-то посочват още, че документът е издаден, за да послужи именно на ЧЕЗ. Фактът, че от 2011 година до сега в дружеството не е постъпвала заповед за премахване на обекта, респективно за преустановяване на електрозахранването му, водило до извода, че този павилион е приеман от общината за законосъобразен. Противен случай от ЧЕЗ тълкуват като бездействие на компетентните органи, премахването на обекта, непремахването на обекта и липсата на заповед за спиране на електрозахранването му, въпреки че от 2018 е установена неговата незаконност. ЧЕЗ разпределение очаква заповеди за прекъсване на електрозахранването на всички обекти в столицата, считане от столичната община за незаконни, независимо от документите, които общината вече е издала. Електрозахранването на всички от тях ще бъде преустановено веднага, посочват още от дружеството. Днес пък от агенцията по храните съобщиха, че обектът има търговски лиценз от 2016, който през 2018 е бил препотвърден. В опит да потърсим коментар от район Триадица, стана ясно утре, че те ще дадат своя пресконференция, на която ще представят и позицията си по случая. А иначе по-трагичният инцидент, нека да припомним, работят следователи и прокуратурата. Благодаря ти много, Николай Минков. Съобщение на констатациите за направени брутални нарушения, които излизат наяве едва след като стана ясно, че доведоха до смъртта на дете. И на този фон някакси съвсем естествено заваляха сигнали за стърчащи жици и необезопасени кабели на всякакви места. Още в събота, преди инцидента с 16-годишното дете, наш зрител твърди, че подал сигнал към ЧЕЗ за образувала се волтова дъга, близо до метростанция в Младост. Според него, техниците реагирали твърде бавно. Сигналът, който получихме, е за волтова дъга в оживен район. Преди около 2 месеца на това място, в Младост 2, близо до метростанция Александър Балан, е имало павилион за вестници. Сега в събота, жител на района забелязва оголен кабел, от който изхвърчат искри. Тук беше като бенгалски огън и до понеделника си седеше така с кабела. Днеска на обед кабела го нямаше вече, което пак е нещо, но това е седяло 3 месеца под напрежение. От ЧЕС обясниха, че след сигнала екипите им посетили мястото 3 пъти през последните няколко дни и нито веднъж не открили кабел на земята. Там има поставена синя лента водопровод, обясняват от ЧЕС и прилагат снимка от вчера. От Софийска вода казват, че не са работили там. От ЧЕС признават, че след трагичния инцидент с 16-годишното момче сигналите за опасни кабели са зачестили. Те се отзовават, въпреки че в 90% от случаите отговорността не е тяхна. От Асоциацията на вещите лица не са изненадени от случая с разкритието за захранван сток незаконен павилион. Имахме подобна експертиза с едно заведение, което работеше и се оказа, че всички разрешения ги няма в регистрите. Тоест, документите, според контролните органи и органите отговорни за издаването, не са издадени от тях. Затова трябва да има регистри. Регистри на стълбовете. Според бившия градски прокурор на София Николай Кокинов, в случая с убитото от ток момче, някой не си е свършил работата. Не е проблемът в закона. Ако търсим наказателна отговорност, тя ще е от физическо лице, т.е. последният, който е извършил някакви нерегламентирани дейности, свързани с окабеляването, би могла да се търси отговорност и от лицето, което му е поръчало тази работа. Кокинов е убеден, че при разследването на случая ще е трудно нещо да се прикрие, защото гражданското общество се е събудило.
След като в Посвета и у нас първи вчера ви разказахме как опасен електрически кабел прекосява тир паркинг, който се намира в началото на прохода на Републиката, днес от Енергопро спряха електрозахранването му. Най-накрая. Така, въпреки че до сега жалбите, които собственикът на тир паркинга от 3 години пише до дружеството да премахне кабела, не дадоха резултат, най-сетне има развръзка. И то преди някой да е пострадал. Репортаж по темата можете да гледате в късната ни емисия. Продължаваме с скандал в парламента и искане на оставка на кмета Йорданка Фандъкова заради настояване на БСП. Премиерът и кметът на София да дойдат и да дадат обяснения във връзка с инцидента с 16-годишното момче. Председателят на парламента първоначално отказа да се гласува по исканата процедура, а каза им да я внесат писменно. По-късно обаче все пак подложи искането им на гласуване и то беше отхвърлено. Час процедурни хватки и караници в искане министър-председателят и кметът на София да дойдат в парламента. От БСБ се мотивираха с това, че вече дни наред никой не е казал кой е отговорен или виновен за смъртта на детето. Видяха политическа вина заради появила се информация, че павилионите са свързани с ГЕРБ. Кой захрани кабела ще стане ясно, но кой разреши да има павилиони в София без ток? Или да има павилиони с незаконен ток? Или да има павилиони, които да бъдат захранвани от мантинелите на пътното платно? Каква е проблема? Нека да изкажем съболезнования на семейството и да не правиме евтин пиар и политически дивиденти от една детска смърт. Моля ви, колеги. Моля ви. От левицата настояха предложението им да бъде подложено на гласуване. Председателят на парламента поиска да го направят писмено и последва спор каква е процедурата по правилника на Народното събрание. БСП обвиниха Караянчева, че крие премиера. Почвате примитивизма в политиката. Първо съболезнование на роднините на това детенце. Никой не искал да го убие, случило се. Да, напоследък, нали знаете, че за срутването Бойко Борисов е виновен, за разваляне на магистралата Бойко Борисов е виновен, в таите с тайфуна Бойко Борисов е виновен. Това е вече извращение, което се прави в тази зала. Депутатите от БСП продължиха да атакуват председателя на парламента да подложи искането им на гласуване. Всички българи прескачат шахтите в България, защото това доведе вашето управление. Подложете го на гласуване, да дойде тук. След като окупираха трибуната и отказваха да я напуснат, Караянчева беше принудена да подложи искането на БСП на гласуване. Ако обичате, напуснете трибуната. Мнозинството отхвърли искането на БСП. Трябваше да ги попитате колегите от БСП. Дали знаят името на детето, което казва само детето? Аз знам името на детето. Дали някой от вас отиде при семейството на детето, за да попитате те какво искат, а те искат да бъде установен виновник? Левицата настоя за почивка и се върна с политическа декларация с искане за оставката на столичния кмет. Призоваха за поемане на политическа отговорност. И президентът коментира случая, който потреса обществото. Румен Радев посочи като причина за такива трагични инциденти начинът, по който се управлява държавата. И за това заяви, че залогът на следващите парламентарни избори е огромен. Президентът Румен Радев коментира лаконично случая с убитото дете. Липсата на прозрачност, отчетност и отговорност в едно управление води до там, че институциите започват да работят за определени кръгове, а не в интерес на обществото. Оттам и такива уродливи инциденти. Моите съболезнования към родителите и близките на убитото момче. Според Румен Радев, най-важната тема сега са предстоящите парламентарни избори. Залогът е огромен. Той не е дали да се смени или удължи сегашната власт. Той е дали да продължим с сегашния управленски модел, който води към разпад на държавността, към корупция, бедност, разхищение, ниска ефективност на управлението и към все по-осезаемо изоставане на страната от другите държави в Европейския съюз. Президентът смята, че редица партии сега не се фокусират върху този основен проблем, а се хлъзгат върху примамливи обещания за заплати, пенсии и други социални придобивки. Точно за това в началото на месеца с госпожа Йотова излязохме с нашето послание за нова България, с ясно формулирани принципи и приоритети, с ясно формулирана най-важна непосредствена национална цел – укрепване на държавността. Затова очакваме и партиите да се произнесат по тези въпроси.
Важните критерии, по които партиите трябва да се произнесат сега, според него, са реформата на изборното законодателство, така че да се гарантират честни и достъпни избори, приемане на пакт за почтеност, професионализъм и компетентност, конституционни промени, които да гарантират върховенство на правото и провеждане на адекватна съдебна реформа, борба с корупцията, свобода на словото, прозрачност в управлението и пресичане на кражбите. Ето, по тези въпроси е необходимо партиите да се позиционират и да се ангажират сега. След изборите ще бъде късно. Затова каквито и икономически, социални и всякакви други политики да се предприемат, ако не стъпят на здрава основа, те не могат да се реализират. А здравата основа е здравата държавност. Президентът коментира и отхвърленото днес от мнозинството вето на промените в наказателно-процесуалния кодекс. Това е временно решение, явно под натиска на някаква конюнктура. Аз съм убеден, че то няма да просъществува в бъдеще, защото е в противоречие с Конституцията и с основни човешки права. В Самоков той се срещна с кмета и културни дейци. Посети и храма Успение на Света Богородица, като се ангажира с инициативата за събиране на средства за реставрация на камбанарията. Както чухте от репортажа току-що, ветото на президента днес беше отхвърлено. Остава дума за промените в наказателно-процесуалния кодекс, с които се въвежда фигурата на прокурор, който да разследва главния прокурор и неговите заместници. Повторното гласуване на закона събра подкрепата на 125 народни представители. Така, промените трябва да бъдат публикувани в Държавен вестник и да влязат в сила. 27-то вето на президента Румен Радев беше подкрепено само от депутатите от ДПС и БСП. От левицата заявиха, че припознават мотивите на държавния глава. Повториха позицията си, че фигурата на прокурор, който да разследва главния прокурор, е излишна. Президента много правилно ви го връща, защото това, което предлагате, беше определено като абсурд, като екстравагантност, като неразбираемо понятие от цялата българска правна общност. Управляващите отново защитиха предложението си като възможното в рамките на сега действащата конституция. Припомниха, че дебатът за начина, по който да се търси отговорност от главния прокурор, се води близо две десетилетия, а предложените текстове са съобразени с препоръките на Венецианската комисия. В крайна сметка едва днес се стигна до приемането на един закон, който предлага някакво възможно решение. Прокуратурата се раздели със своята пирамидална структура, при която всеки прокурор беше подчинен на горестоящия прокурор, а всички прокурори на главния. След повторното гласуване, законът трябва да бъде публикуван в Държавен вестник и да влезе в сила. Висшият съдебен съвет ще трябва да обяви процедура за избор на прокурор, който да разследва главния прокурор. Кандидатите ще могат да бъдат магистрати с най-висок ранг и без наказания през последните 5 години. Прокурорът, който ще разследва главния прокурор и неговите заместници, трябва да бъде избран с гласовете на не по-малко от 15 члена на Висшия съдебен съвет. ГЕРБ и СДС се регистрираха като коалиция в Централната избирателна комисия за предстоящите парламентарни избори в последния възможен ден. Това се случва за първи път в историята на ГЕРБ. Между другото, до сега винаги се регистрират първи. Премиерът Бойко Борисов е един от водачите на листи. Останалите имена ще станат ясни до края на следващата седмица. Каква е картината след края на регистрацията на всички партии и движения? Въпрос към Милена Кирова сега. Добър вечер. Добър вечер. Днес точно в 17 часа изтече срокът за регистрация на партии и коалиции за изборите на 4 април и така заявка да се борят за народното одобрение са дали 31 партии и виждате 8 коалиции. След проверката на ГРАО обаче ще стане ясно дали те ще останат толкова. Има още съвсем малко време за да се подредят окончателно и листите на партиите за изборите. Имената ще бъдат ясни до 2 март. Увеличава се и броят на българите зад граница, които са дали заявка да гласуват. Традиционно най-много те са в Великобритания, над 6800 души. Втора се нарежда Турция с над 4900 заявления за гласуване. А трета е Германия с приблизително толкова желаещи. Днес в последния възможен момент се регистрира и коалицията ГЕРБ-СДС, с каква нагласа тръгват към изборите и още за организацията зад граница вижте. С внасянето на 9999 подписа, коалицията ГЕРБ-СДС се регистрира за изборите. Доказахме, че може да носим отговорност и да се учим от грешките си. Медицинският протокол е готов.
Въведените противоепидемични мерки гарантират здравна сигурност на изборния процес и затова нашият апел е за масово участие в изборите, защото само по този начин ще бъде легитимен следващият избран парламент. БСП е невъзможен партньор, смята лидерът на СДС. Целта на тези избори, две думи да кажа аз, е да обединим десния вод, защото според социолозите се очертават ГЕРБ СДС единствена дясна формация, категорично проевропейска, категорично пронатовска, която няма да допусне във властта отново прокремълската БСП и нейните сателити. За партньорства трябва да видим какъв ще бъде вота на българските избиратели, каква ще бъде конфигурацията в следващия парламент и чак тогава вече можем да говорим. Премиерът Борисов ще води листа. Останалите имена ще станат известни до края на следващата седмица. Все още не е ясно какво ще бъде съотношението ГЕРБ СДС в листите, що се отнася до вота зад граница. 66 държави вече са дали позволение за избори в чужбина. Времето, в което президентството насрочи изборите, не ни помага. Католическия Великден, както неведнъж сме казвали, има държави, които в момента са в много тежък локдаун. Локдаун, който буквално не позволява излизането от вкъщи. Именно и в тази посока ние действаме, за да може изборите, вота да бъде основателна причина, поради която хората да могат безпрепятствено да стигнат до изборните секции. Изборният процес се организира по най-добрия възможен начин. Бюлетините да бъдат разпратени, администрацията в секциите да бъде осигурена. Подаването на заявления за вота зад граница продължава. И накрая да обърнем поглед към предизборната кампания. Можете да видите, че тя ще започне в петък на 5 март и ще продължи до 2 април. Милена Кирова за предстоящите избори. Благодаря. И още една предизборна тема. Правителството отпусна близо 3 милиона лева на Здравното министерство за предпазни средства, маски и дезинфектанти за изборната администрация за предстоящия вод. Министерският съвет отпусна и 30 милиона лева по бюджетите на 17 общини. 20 милиона лева са средствата за предотвратяване, овладяване и преодоляване на последици от бедствия за 10 общини, а останалите 10 милиона за други 7 общини в Западна България. Държа да подчертая, че в центъра на днешното постановление, с което приехме 10 милиона лева, това са общините от Западна България, за които в последните години наистина най-малко отделено и най-много проблеми са натрупани. Уверени сме, че парите ще се използват ефективно за целите, за които ги предоставяме и в крайна сметка ще подобрите качеството на живота на хората в тези общини и услугите, които предоставяте за тях. Вътрешният министър Христо Терзийски подчете ръководство между ведомствената комисия за възстановяване и подпомагане отбеляза, че се работи едновременно както за преодоляване на последствията от бедствия и аварии, така и за превенция. Взимаме най-така бързо и адекватни решения и докладваме всеки един случай на и на финансовия министър, защото последна е неговата дума, а най-последната дума е на премиера. Така че насреща сме, готови сме и реагираме при всяка една необходимост. За всяко от общините премиерът обяви за какво точно отиват парите. Когато един кмет има едно деструктивно мнозинство в общински съвет, не е добре нито за града, нито за кмета, но когато кмета усеща протегната ръка от правителството, и загриженост на правителството за реализиране на проекти и благосостоянието на хората е достойно за уважение и за благодарности. Премиерът похвали кметовете за тяхната загриженост и действеност и каза, че по този начин всеки един от тях се е преборил за отпуснатите средства. Убедил е и комисията по бедствия и аварии, и финансовия министър, и правителството, че трябва незабавно да ви се помогне. Така че поне половината от заслугата си е ваша. Правителството осигури допълнително и 3,5 милиона лева за ремонт и доизграждане на църкви и манастири, както и малко над 140 хиляди лева за аварийни дейности по джамията Фатих Мехмед в Кюстендил. Премиерът изтъкна, че етническата толерантност винаги е била водеща за управляващите. Кой е бил на купона в Сандански с участието на полицаи, който вчера възмути интернет? Рези издира участниците. Търси ги, за да ги накаже с глоби от 300 до 2000 лева. Очакват се и резултати от вътрешното разследване, което води МВР Благоевград срещу своите служители, заснети, че празнуват в нарушение на епидемичните мерки. Те се заснеха сами. Тайното парти в заведение в местността Попина Лъка стана публично достояние, след като един от празнуващите решил да излъчи купона по повод раждането на дете на живо в социалните мрежи. Сред гостите на щастливия баща Иван Николов били и четирима полицаи, един от които му е близък роднина.
Вие за цялата тази ситуация какво мислите? Чувствате ли някаква вина или напротив? Не мога да коментирам. Лека работа жива. От Държавното горско стопанство в Сандански са поискали писмени обяснения от помощник лесничея, сочен за организатор на купона. Във връзка с кодекса на труда ще му бъде наложено дисциплинарно наказание за това, че е нарушил заповедта на министъра и във връзка с етичния кодекс, който уронва престижа на Югозападно държавно предприятие. Собственикът на заведението, както и участниците в празника, ще бъдат глобени от здравните инспектори. Ако се докаже, че наистина е имало хора в това заведение, което противоречи на заповедта на министъра, независимо дали са служители на полицията или цивилни граждани, има вариант да се съставят актове на физически лица, ще бъдат съставени, както и на управителя на заведението. По неофициална информация, заведението е имало поне 10 души. Числата на епидемията пак тръгнаха нагоре. За първи път от края на януари процентът на новозаразените от проверените е над 10%. За първи път от началото на януари новозаразените на дневна база са над 1300. Ето и конкретните данни. 1349 новозаразени при 11604 теста. Това прави процент на носителите на вируса 11,6 от всички проверени. Поставени са над 3900 дози ваксини за последното денонощие и с тях поставените общо дози до сега стават 81338. Здравният министър обаче коментира във Враца, че не е доволен от темпа на вакциниране, сред причините посочи факта, че част от записаните за имунизация граждани после не се явяват в конкретния ден. За да се осигури по-бърз достъп до ваксината от лица от уязвимите групи, от Националния вакцинационен щаб са предложили на министъра да стартира и четвърта фаза на национален вакцинационен план. Най-късно в началото на март ще заработи модулът в единния информационен портал за регистрация на желаещите да бъдат имунизирани. Здравният министър коментира, че личните лекари ще получат отговор на всички свои въпроси за ваксините и вакцинационния процес. Като недобра практика, той определи поведението на някои лични лекари, които препоръчват на своите пациенти да не се вакцинират. Това е неразбираемо за мен като лекар, защото всеки един загубен човешки живот на който и да е българин е загуба за цялата държава. Ние сме полагали всички клетва на първо място да пазим човешкия живот във всичките му форми и да се облягаме в решенията си само на науката. Да видим картината в Европа. До момента 22 милиона европейци са получили първата си доза ваксина, а 7 милиона и втората. Европейската комисия сключва второ споразумение с американската компания Moderna за доставка на още 300 милиона дози от ваксината. Руската ваксина Спутник V все още не е поискала одобрение от Европейската агенция за лекарствата, а председателят на Европейската комисия попита защо Русия предлага милиони дози в чужбина, а не се ваксинира собственото си население. От Брюксел, Десислава Апостолова. Освен допълнителните количества от Moderna, Еврокомисията подписа днес и договор за още до 300 милиона дози от Pfizer-BioNTech. До сега в европейските държави са доставени 33 милиона дози ваксини. Според фон дер Лайен, в следващите седмици и месеци доставките ще се ускорят. Брюксел предупреждава, че се увеличават случаите на измами с ваксини с неясен произход. Според фон дер Лайен, употребата им е изключително опасна. Службата за измамите ОЛАФ вече разследва случаите. Руската ваксина Спутник V все още не е подала искане за одобрение. Ако такова бъде внесено, Европейската агенция по лекарствата ще направи цялостна оценка на данните. Брюксел ще иска да инспектира и местата, където ваксината се произвежда. Все още се чудим защо Русия предлага милиони и милиони дози, а в същото време не напредва значително във вакцинирането на собственото си население. Мисля, че това е въпрос, който трябва да получи отговор. Еврокомисията обяви днес, че ще финансира държавите членки с поне 75 милиона евро за геномно изследване на новите варианти на коронавируса, а 150 милиона ще бъдат вложени в научни изследвания. Целта е бързо развитие на нова генерация ваксини или модифициране на сегашните срещу новите варианти на вируса.
Словакия търси медици, за да се справи с вълната от новозаболели. Страната стана първа в света по смъртност на милион души от населението. От тази сутрин влизащите в Словакия остават в 14-дневна карантина от дома или в специално държавно учреждение. Това съобщи Българското външно министерство. Република Северна Македония започна вакцинация на медицинския си персонал с инжекциите, подарени от Сърбия. Германия пък обяви, че ускорява вакцинационната си програма. 14-дневната задължителна карантина за влизащите в Словакия може да приключи след отрицателен PCR тест, направен най-рано на 8-я ден след пристигането, уточнява външното ни министерство. Братислава търси от чужбина 10 лекари и 25 медицински сестри поне за един месец. Страната обмисля закупуване на руската ваксина Спутник V преди одобрение от европейския регулатор, сценарий по който работи и Хърватия. Република Северна Македония започна вакцинация с близо 5000 дози на Pfizer, дарени от Сърбия. Очекуваме нещо дома и принови и така, и да бидат защитени най-близките дома от моя страна. Република Северна Македония е четвъртата страна от Западните Балкани, започнала имунизация след Сърбия, Албания и Босна. Вакцинация още няма в Черна гора и Косово. До края на другата седмица Германия ще получи 10 милиона дози ваксини. Инжекцията до сега са получили 4 милиона германци, отчете здравният министър Йенс Спан. Броят на новите случаи за седмица на 100 000 души в Германия сега е 57. Близо до прага от 50, при който пандемията вече не създава риск от претоварване на здравната система. В същото време остава значително под границата от 35, определена от властите за предпазливо отваряне на страната. Особено ни тревожи вариантът, открит първо във Великобритания. Преди две седмици на него се падаха 6% от направените тестове. От тогава делът му нарасна на над 20-22%. Трима от всеки четирима обитатели на домове за възрастни във Франция вече са получили ваксина, отчете правителството в Париж. Властите посочиха, че натискът над здравната система остава силен и ограниченията не трябва да бъдат вдигани. Светът продължава да се пита, къде точно е дубайската принцеса Латифа и какъв точно е проблемът с нея? Поводът за безпокойството са видеа на Латифа, разпространени от BBC, в които тя твърди, че е затворена от баща си, Мохамед Ал Мактум, и се страхува за живота си. Дори ООН се ангажира да повдигне въпроса за съдбата на принцесата пред Обединените арабски емирства. Аз съм заложник. Тази вила е превърната в затвор. Всички прозорци са залостени и не мога да отворя моя прозорец. Латифа е едно от 25-те деца на емира на Дубай. 35-годишната принцеса обвинява баща си, че я държи затворена, откакто се е опитала да избяга от Дубай през 2018-та. Това е вторият й опит за бягство. Първият път е на 16. През 2011-та обмисля нов план. Той обаче се реализира чак през 2018-та. Не мога да шофирам, не мога да пътувам, казва тогава младата жена във видео преди да избяга. В акцията е включена инструкторката й по капоейра. Двете стигат с джет до яхта в международни води в Индийския океан. Яхтата обаче е спряна и на нея се качват командоси. Те принуждават двете жени да се предадат. Латифа е върната в Дубай. Случаят придоби международен отзвук след излъчването на тайно заснети с телефон видеоматериали от BBC. Видях някои от видеята. Мисля, че е дълбоко обезпокоително. Вижда се силно разстроена млада жена. Както вероятно знаете, има съдебни дела, семейни съдебни дела във Великобритания. Ние повдигаме въпроси за човешките права в целия свят, включително с нашите партньори в Близкия изток, включително с Обединените арабски емирства. Ще продължим да го правим. Върховният комисариат на ООН по човешките права ще разгледа излъчения материал и ние внимателно ще следим развитието на тази тема. Бащата на принцеса Латифа, шейх Мохамед бин Рашид Ал Мактум, е сред най-богатите държавни глави в света. Той е вице-президент на Обединените арабски емирства. Дубай е изключително успешен град, но според правозащитници, в него липсва толерантност към инакомислещите, а съдебната система може да дискриминира жените. След връщането на Латифа, шейхът казва, че е действал в нейн интерес. И отново у нас два тира се удариха челно на главен път Е-79 между селата Скравена и Новачене. Двамата шофьори са превозени до болници в София. Пострадали са, единият по-тежко, но и двамата са без опасност за живота. Катастрофата блокира движението в района за известно време. Образуваха се колони. При друг челен сблъсък между два автомобила на пътя Русе-Бяла загинаха двама мъже на 40 и 66 години. Инцидентът се е разиграл пред очите на курсисти с учебен автомобил, които подали сигнал на 112. Заради инцидента се образуваха огромни затръствания.
Сега, още за падащите ледени късове от сградата на Държавна агенция електронно управление в центъра на София, които вчера раниха жена. Днес от агенцията, която е и собственик на сградата, поставиха допълнителни предупредителни ленти, които спират движението на пешеходците по тротуара. Това ли е решението? Пострадалата жена заяви, че ще съди агенцията. Във видео, заснето от охранителни камери и предоставено от Държавната агенция електронно управление, се вижда как ледени парчета се стоварват върху едната от две вървящи по тротуара жени. След 10 минути идва и бърза помощ. Не се чувствам значително по-добре, но по време на инцидента болката беше ужасна, а шока още по-голям. На видеото се вижда още, че жената минава покрай предупредителната табела, поставена от агенцията, и продължава по тротуара въпреки нея. От другата страна на сградата също има табела, но тя е преместена. Светлана не е единствената, която минава въпреки предупрежденията. Очевидно за всички това не е достатъчно. Това е единствено сложено там, за да си измием отговорността. Ние сме се сложили табели и до там. Мисля, че след като се знае, че това е опасна зона, трябва да се вземат адекватни мерки. Табелка, която може да бъде преместена от някого или да бъде издухана от вятъра, не е решение. Светлана ще съди Държавната агенция. Оказва се, че тя не е единствената пострадала. Половин час след инцидента с нея, наша колега също е била ударена от ледени късове. Точно в мига, в който се оказах към страната на централния вход на Централна поща, обаче същите ледени късове, един огромен и един по-малък, паднаха буквално на сантиметри от мене, падна огромния къс, аз успях да отскоча и по-малкия му удари по главата, само тази мека шапчица ме спаси и моята глава да не е сцепена. Днес от Държавната агенция на улица Гурко опънаха червени ленти с предупреждение, че тротуарите са опасни. Възможно е обаче да бъдат санкционирани за това, тъй като не са собственици на тротуарите. Поне ще направим възможното да принудим хората да използват другите тротуари. Но и новите заграждения не попречиха на бързащи пешеходци да минават през опасната зона. Табели има, обезопасителни ленти и вие пак минахте. Не мога да чета, бе, госпожо. От столичния инспекторат са започнали процедура по съставяне на акт на Агенцията за електронно управление за административно нарушение. Хората, продали автомобилите си преди края на 2017 година, вече ще имат възможност да анулират регистрацията им в Пътна полиция. Промяната в закона идва по инициатива на омбудсмана след жалби от много хора, които са издирвани от гръцките власти. Дори има и осъдени за това, че с автомобили, които са регистрирани някога на тяхно име, се превозват нелегални мигранти. Вижте. Продавачите на автомобили, продадени преди 2017 година, да имат възможност сами да отразят промяната в регистъра на КАТ, така че по този начин и гръцките власти да виждат, че съответният човек не е собственик на автомобила вече. Като даваме един, според нас, разумен срок, малко повече от 2 години и половина, в които лицата, които добросъвестно са изпълнили задълженията, т.е. става дума за продавачите, са прехвърлили собствеността върху моторното превозно средство, а купувача не е изпълнил задължението си, предвидено в закон, да регистрира това моторно превозно средство. Добра новина. Един проблем, за който ви разказахме в Посвети у нас, се реши. От днес отпадат PCR тестовете за учениците и студентите от Гърция, Турция, Сърбия, Северна Македония и Румъния, които учат в България и пътуват най-малко веднъж седмично. Без тестове вече ще се влиза у нас и българите, които се обучават в някои от тези държави. В Русенския университет се обучават студенти от 23 страни, но заради пандемията броят им е намалял наполовина. Джерен Сечки е от Истанбул. В Русенския университет следва педагогика. Последно е била със семейството си за новогодишните празници. Не съм се ходила, защото искат PCR тест. В Турция PCR тестът струва 40 лева, в Украина между 80 и 100. Анастасия Надарова е от Одеса. От август, когато си е подала документите в Русенския университет, до днес вече 4 пъти си е правила PCR тест, за да се прибере вкъщи. Няма да може да се възползва от новата заповед на здравния министър, защото Украина не е включена в нея. 2 пъти по-скъп от моят билет за пътуване. Те струва около 100 лева и билетът 50 лева. Според Анастасия, тестовете трябва да отпаднат за всички студенти, които сравнително често пътуват. Много сложно става, когато трябва да съобразяваш с дати на тести, на билети. Заради пандемията, придвижването на чуждестранните студенти и уреждането на документите им доста се е усложнило, особено когато държавите затворят границите си.
Студентите трябва да бъдат тук, трябва да имат контакти с нас. Лошото е, че понекога се случва заминал до Турция, не може да се върне. Проблеми с сесия, заверки на дисциплини. В момента в Русенския университет от 500 чуждестранни студенти са останали 200. Един родолюбив жест направи възможно българската държава да придобие къщата в село Задунаевка, където е живял и работил като учител Христо Ботев. Бившият ни е и консул в Одеса Димитър Тучков предаде символично на просветния министър Красимир Вълчев ключа на къщата, която преди години купува и ремонтира, за да я дари на Министерството на образованието и науката. Още за благородния жест от Илияна Димитрова. Христо Ботев учителства в украинското село Задунаевка през 1866-67 година. По това време той живее в къщата на Тома Вакаренков. Години по-късно тя е занемарена и консулът ни в Одеса решава да я спаси, като я купи и възстанови. Всеки един на мое място би постъпил така. Не съм направил нищо изключително. Купих къщата през 2015 година. Много трудно я възстановихме. Тя беше с почти паднал покрив, пропадаше и така. Имаше тежък ремонт. Помогна ми също родолюбив българин, който се казва Димитър Юргачов. Той е директор там на Одеския кабелен завод, бесарабски българин. Решават да дарят ремонтираната къща на България, за да стане образователен център Христо Ботев. И тук на помощ идва министър Красимир Вълчев, който прегръща идеята. Вече има и решение на Министерския съвет и къщата е собственост на България. Те са направили това достойно, са извършили това достойно родолюбиво дело, което ни позволява да съхраним къщата. Ние ще я приемем, ще я стопанисваме, ще я превърнем не само в музей, но и в образователен център, в който ще посещават децата. Предполагам, знаете, имаме 70 училища неделни в Украина, близо 5000 деца учат само в Одеска област, в 43 училища български език. Те ще посещават къщата, там ще се организират тематични събития. През миналата учебна година България осигури близо 1 милион лева за неделните училища в Одеска област. За тази учебна година парите ще са още повече, близо 1,5 милиона. А сега е време да представим следващата песен от албума на Виктория. The Funeral Song, или песен за погребения, носи посланието за важността на всеки момент в живота и ценността на това да запазиш себе си. Песента на Виктория поставя въпроса как може да обичаш някой друг, ако първо не обичаш и пазиш себе си. Тя насочва прожекторите и към друга важна тема, която засяга искреността на хората около нас. Това е послание на Виктория за самата нея. Съдбата на въглишните ни централи и колко реалистично е да преминат на водород. Това е тема на Бизнес БГ тази вечер. Предаването започва в 21 часа. А ние се разделяме тук. Приятна вечер. Приятна вечер.